Добре, хора, Diamond тук. Само искам да кажа, че това ще ми е последното видео до 15 юни. Ще играем на ето тази игра. Между другото, Bloons TD Battles, между другото може да намерите в Steam. Е тук с приятеля ми Forest B. Добре, просто искам да вляза в матч. Battle. Моля. Connecting to game server, най-сетне. Ще играем Flamethrower човека. Добре, аз сега започвам. Картата е Mayan, дали човек е готов. Нали просто бе? Окей, взимам. Ако можем да Чакай малко. Значи, We have ignition. I never miss. започваме. Само да този колон се появи. трябва да се направят. Аз сега се апгрейдвам на нещо, защото искам да бая с други. Апгрейд. Давай. Филип. Може това съм апгрейд на по-дълги. Чакай. Това случи. Трябва да стрелям възможно най-бързо. Да. За съжаление, това ще написам с видео, както казах, до 15 юни, което е достатъчно според мен. Трябва само да изчакам и да видим дали най-сетне ще ми даде това специал. Искам да е възможно най-бързо релоуването и да е екстра рейндж. Само искам да се дръгна малко тези черепка, защото трябва да имам изтъклено. О, вече е нашия човек за... Да, розовите. Разбахме се. Розовите доволни. Тем 2. Искам си това думите. Не мога да се го апгрейдна. Значи, да апгрейдна. Аз сега млад. С моята бомба. Брат ми се шегува, не искаш да стримвам, ще ви кажа. Преди стримвам. Ти си виждаш. О, брат, това ми се хироват. Това ми се хироват, това ми се хироват. Искам да му съм за твоя роля. О, значи така ще играме. Само да спалме още малко по-лунки. О, дайте тези малко тези. Дай ми секунда! Аз ще споделя това видео, че не може да се започна видеото поне. Да.
да изигра тази игра, за съжаление ще е една. На 15 юни може да се направя един час видео. Тъй ще знам да изкажа. Но и за сега ще спам бая с видео, ще спам бая с видео. Аз съм бая бърз. Буквално нещо към деца ми. Той със сигурност. Чакай, само че... Piece of cake. Може да ми кажеш на нещо? Да, нищо беше за тази игра. Не се сещам. Само да си взема буст енергивете. Малко повече ми буснати. Само искам да си ида в Primary Drama, за да видя какво мога да си взема. Не се сещам. Но сега отивам в милитарито да си видя нещата, да видим какви са новите неща. Няма още да гледам милитари, но за съжаление това ще е видеото от мен, а сега чао!